Извинете, ще ми смените ли гумите? Госпожице, с какъв въздух искате да ви ги напомпам? А какъв има? Има с дъх на малина, ягода, банан, може и с Шанел 5. Добре, нека да е с ягодка. Много обичам дъх на ягодка. Ягодки. Кой вчера тук е надул гумите на гаджето ми с аромат на ягодки? Ако не кажете кой, ще стане по-лошо. Аз бях, но... Ето ти 100 лева, брат. Оправи настроението вчера на 10 човека. Спукахме се от смях.